Там бе, няма предварително договор, има с тях, обаче стана те ще направим. Да се пожелаем още веднъж успех в днешната среща. Да, ако нищо има за автора. Yeah!
за капитана на Загорец Евгений Караман. Сигурно ще има още картон. За номер 7. Наблюдаваме боксов матч. Елате, горе се качете. Горе. Горе не присъдете, горе елате. Има малки деца на стадион. Номер 22, Георги Димитров. Честит първи гол за мъжкия отбор. Доволен ли си? Доволен съм от играта си, да. Какво би казал за този матч? Къде бе трудно за Розова долина? За Розова долина нещата в защита още са зле. Защото момчета ми се връщат, които играят, дали които са юноши играят. Но съм доволен от победата, играхме много добре. Изтървахме, имахме положение. Александър по цели градата, нямахме късмет. Иначе матча беше наш още в 80-та минута. Честито, какво би казал за това, което се случи на терена? Нещо нормално ли е според теб? Не, това е една селска история, менталитета ни е такъв.